Здравейте, хора! Тук сме с Dark Mega Gamer, Любо Про Алексо, Мартин Кукалов и Мартин Кукалов. Добре, ще показваме картите на Мартин. Чакайте сега да почна клипа, казвай. Той също снима клип. Още се почна майна. И да започваме. Добре, чакайте са. Здравейте, пичове, които гледат всичко. Аз съм Кристо Ставрев. Dark Mega Gamer, това ми е истинското име. Ще покажем дека на моя радио приятел. Аз съм Любо Про Алексо. Дайте му Лайк! Ако искате повече декове на приятели мен, Ако искате още да видите приятели и карти, давайте лайк и абонати, момчета. Покажи лайкове сега, казвай имената. Давай. Dark Magician, Идеален. Buster Blader, Добър. Reborn Hero, Rich Goblin, не знам си как се казва. Someone School, Добър. Dark Magician, Not Guys, The Viers, Night on Masked Dragon, Mind Control, И Кира. Furnival Bear, Swords of Rebellion, Light, Mirror Force, Curse of Dragons, Slifer, Дай снайпера. Дръж! Spring of Dragon Songs, някакъв си там Chili, Change of Heart, Ние Adora, сме с наш Destiny, Heavy приятел, Storm, който се Watch Dogs, нарича Киро. Wonder Balloons, Ateward Knight, Night Dragon Lich. И тези две карти тук-що ми ги даде Dark Mega Dark Gamer. Mega Gamer, да. Сам. Да Палавника, DD Meeting, Shadowhunt, Дай Chainstiller, ра. Mystic Prop, аз не съм го гледал. Mystic Prop, Serena, Magic Jammer, Jinketo, The Cure Master, по дяволите! Desert Крилатия дракон на Ра. Сега ще забележите едно много смешно. Това е нашия проклет господин. Това е нашия проклет господин по физическо. Dragon Guardian of the Fortress, Limbo, Miracle Flipper, Magical Star Illusion, Mage Power, Secret Territory of God и Dromus. Добри карти! Казваме чао с моята любима карта Рам и Слайфер. Аз казвам чао. Ако искате повече декове на приятели, само кажете. Само кажете и ще имате повече декове. И ще правим един кип. Штурко бан с Любо и Мартин в къде да пърда. Идвате тук да завършим монклипа. Да знаете, че тестето е мое, аз съм си го правил. Това не може може да да го сте. видите. Аз не имам мисълта. Добре, Мисля, че играта е глупа. абонирайте се на Любо Про Алексов, Мартин Кука